Здравейте хора! Както сте видяли по заглавието, днешният клип ще се казва как да се направи дневник на Виолета. За който не може да се няма дневник на Виолета и не знае как да се направи, аз ще му помогна. Той не изглежда точно като на Виолета, но пак е нещо. Ето, така изглежда моята тетрадка, моят дневник на Виолета. Аз имам дневните, преди да си получа дневника, ползвах това. И много ми харесваше, ето. Така, ще копирам от тази тетрадка. Така, продуктите, които ви трябват са един бял лист, съжалявам моя има дупка, но няма нищо. Един бял лист, един лилав фломастер, една обикновена празна тетрадка, може да не е празна, и лепенки, а моите са с личица, но може да използвате всякакви, може дори и без лепенки. Така. Също така, тиксо и ножица, но тиксото ми виси е и там, защото да мога да режа парчета, а ножицата също ми е там. Така, да започваме. Първо, взимате тетрадката и листа. Слагате тетрадката така, за да определите дали листа е добре. Слагате я така. Ето. В края на листа слагате и прегъвате другия край. Всъщност мисля, това да го сложа отзад с късаното. Дупката да. Така. Премятате и... Чакайте малко. Така. И притискате. Така. Така. Сега взимаме тиксото и ножицата. Трябва ни три парчета. Едно. Две. Три. Трябва ни три парчета тиксо. Значи сега отваряме и страницата на тетрадката и листът. И страницата и листът отваряме. И слагаме тиксо. Завиваме тиксото на ръце. Ето така на ръце го завиваме. И го слагаме зад тетрадката. Слагаме го за тетрадката, за да може листа да се залепи. Така. И с трите парчета правим така. Ето, второто ръце по средата и последното. Така. Сега слагате страницата и притискате много силно, за да се залепи. Така. И както виждате, вече листа е за страницата. Ето. Сега обръщаме отзад и правим същото. Ще сложа пауза, защото клипа ще стане много дълъг. Hi.
Така, както виждате, вече е готово. Листовете са залепени за тетрадката. Ето. Ето. Сега започваме да рисуваме. Правим, ето тук във ъгъла, правим една завъртяна лента и пишем Виолета. Ето така. Лента и Виолета. След това отдолу пишем Мартина Стоесел. Така, ето. Лента, Виолета и отдолу Мартина Стоесел. След това правим едно голямо сърце. Ето така. И вътре пишем Мартина Стоесел. Ето, така. Сега правим сърце, по-малко, и вътре пишем Виолета. Ето, сърце отдолу и Виолета. След това взимаме лилавото стикерче и го залепяме по средата. Ето така. Така. Така, почти е готово. Ще ви го покажа като е готово. Още малко. Тази тетрадка лично не се получи много добре. Тази се получи по-добре от тази. Ето. Пак става. Сега обръщаме отзад и пишем голямо Виолета. Ето така. След това малко Виолета и оградено. Yeah, so
И ето вече така изглежда готовата ни тетрадка отвън и отпред и отзад. След това, като отгърнем на първата страница, може да напишете Виолета. Аз лично ще напишам Виолета, а на другата Мартина Стоесел. Така, аз написах вече Виолета, после ще си го отцветя. Така, на следващата страница напишете Мартина Стоесел. Така. Ето и на следващата страница Мартина Стоесел. На първата Виолета, а на следващата Мартина Стоесел. Е, хора, това беше клипът за днес. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте палче нагоре, абонирайте се за канала ми, за да следите клиповете ми. И чао!